собствения цвят. Гледам, че е лилаво и... Син. Синьо. Синьо-лилаво. Синьо-лилаво. Да. А цикламено обичаш ли? Да. Цикламен ще ти предложа аз. Цикламено и лилаво да си в тон с буска. Да. Добре. Ще направя. Така, един момент. Да, имам още един гостен стеснява. Той не колко е? 10 месеца. Точно. Точно днеска. Днеска ли? Да му е честито. Ето, не се честитят такива месеци.